Сладко за диабетици и сладко с пробиотик. Празни опаковки, по-различни празни опаковки. Сладкото за диабетици, което всъщност е сладко без захар, за подсладител е използван сорбитол. Това, което аз много харесах, е от вишна, а другото, което е с пробиотик, е от кайсии. За пръв път имам сладко от кайсии, което вътре е с цели кайсии, ама нали такова купено. Домашно може би съм яла, не помня. Сладката са на марката Шекмен и може да ги намерите в турските магазини. Да. Аз имам на пазара тук до нас турски магазин, в който ги продават и да ви кажа, страхотни са. Най-вече, че са без захар. Аз се опитвам да не ям захар или поне много малко. Че то неизбежно. Но аз съм си взела и други неща и затова сега ще ви ги покажа. Тахан. Сладко от черници. Ето тези плочета, които са много полезни. Не съм яла такова и ми е много интересно. Той е с 60% плод и е без захар. Захарта е само от плодовете. Такова има и от ягоди, което е с 65% плод и също няма захар. И е с цели ягодки. Взела съм си още пекмес се казва, мисля. За първ път ще ям такова нещо. Даже приемам идеи. Това се прави от трошков. И още нещо много интересно. Тътла сиви дут пекмези, или не знам дали го чета правилно, но и това е нещо, което още не съм пробвала и ще ми бъде много интересно. Имам си още едно сладко за диабетици, което е пък с ягодки. И да, не на последно място, най-любимото ми шоколад, обаче без палмова мазнина, с какаов крем и цели лешници, а тук пък има малини, плодовочета малини. Тук направо просто, не знам, това ми е любимия шоколад с малини. И на тебе ли? Супер! Тук има захар, да, пише има шекер, ама малко. То сега понякога е необходимо. И нещо за детето, разбира се, на шегел. Хайде, до скоро! Чао!